седмица ще се види отново дневника ти. Някой друг да му видим дневника. Моите наблюдения относно стягането отпред в шията са следните. Че най-вероятната причина, сега това е лично мое мнение, най-вероятната причина и една от най-честите, която забелязваме, е свързана с храносмилането. Ти имаш оплакване от храносмилането и затова е много възможно и при теб да бъде това причината. Имай предвид, че когато щитовидната жлеза е подложена на стрес заради количеството стрес, който изпитва човек, в този случай видях, че има и психологически, и финансови компоненти, и когато се комбинират те всичките, сумарно количеството на стреса се повишава, което напряга тялото и тялото изпраща обратно сигнали на щитовидната жлеза и заради това го има това стягане на гушата. Това стягане на гушата ще се подобри и с времето ще изчезне, но за това ще трябва време. Колко, не мога да ти кажа. Има някои хора след седмица, след 2, след 4, след месец, след няколко месеца.